Все, после.
да се изкепят хората, да го направим като Queen, нали, да въздейства. Някакъв супер акапелен край трябва. Готови ли сме? Абе, дай да ти е курва, давай. Готови ли сме? No woman, no! Добре, ама ще стане още по-добре. Още малко емоции искам. No woman, no! Следващото парче, което е прекрасно и много се радвам, че забавлявате, е на класическа песен на Ерик Клептън. Thank you.